run the world. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling, now don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling, see we ain't got no swing. Някъде, като се върнах до края на януари, обаче това беше много хубаво време, хора. Беше прекрасно време. И като се върнах, отивам по Кирчо и там гледаме снимките на голям телевизор. Тия снимки не стават за снимки, трябва да ги направим на плакати. И почнем да събираме пари за плакатите. Аз понеже съм си хулиган, се скарах в едно заведение, чупих едно стъкло, 250 клипа отидаха и още трябваше да бъде лятото не става, да я прехвърля в 2016. За съжаление и с некролози, но и с честването на пънк-рока. Пънк-рока е особено нещо. Сега, тихо. И така. Там писах във Фейсбук, значи в Лондон трябва да ходиш много пъти, преди да разбереш какво и как да снимаш. То не става. Първо снимаш глупости, това, което всеки вижда. После снимаш други неща, после трети. Но докато влезеш в самия град, докато видиш неговите жители, то трябва много. Много пъти, много. Аз като цяло съм си уличник. В хубавия смисъл. По-скоро трапер. Уличен трапер. Аз мога да бъда навсякъде, аз мога да бъда сред всички банди там, където се намират. И всичко останало, но хората ме приемат. И работа става. И накрая да ви кажа уния думи, ето искам да ви кажа. Пепо, преди 25 години се опитахме да хванем влак. За съжаление го чакаме на друга гара. 3 милиона се втурнаха да го гонят, 3 милиона останаха тук, крадаха, лъгаха и нищо не оправяха. И 3 милиона вече за нищо не стават. За нищо не стават млади. И вече влака върви срещу нас. Срещу Бог. Малко се извинявам, че ще нарушим сценария. Това беше. Сега може да говоря всички. Ние нали в Поморие си имаме една такава не-голяма групичка, а пък в тази групичка, където никъде я няма, според мен, и в тази групичка си имаме един творец, който никъде не може да бъде да го има. И затова ние сме подготвили една изненада, защото много си го уважаваме. И ще помоля да връчим букета. Искам да прочита първо поздравлението от юмористите художници към нашия Жоро. Жоро, твоята изложба е не само твой личен празник, тя е и празник и за нас, твоите колеги, приятели, творците в Поморие. Малко са така сплотените групи, ако въобще има други такива като нашите. А в нито една друга не съществува такъв Жоро, какъвто е наш. Един различен художник, винаги преди всичко човек, свободолюбив, нестандартен, бунтар, оригинален, космополит и много истински и винаги приятел. Така те познаваме, Жоро. Бъди ни жив и здрав. Сме подготвили едно подаръче
Това е един плакет от скулптора на Инчо Русев. На него пише за Жоро от полетите. Ще му разплачеш. Мерси много!